Сейв и спане. Not safe enough to sleep. Да. Дайте пак да пробваме. Защото той може да се разкрива. Влезе Но той вътре вътре. нещо. Вътре ли? О, не. О, не. О, не, най-големия ми кошмар се случи. Ой, аз съм дед. Да, аз ще съм сейвна. дед. Сега ще Чете ревайв. се сейвна. Страх ми. Са. Ето ме реве. Аз ревайв. Аз пробвах да те ревайвна, ама нападна това. Найс. Айде да ходим да спим. Аз съм мина една плюнка кръв. Не, пак не. Аз ще хода да го убия. Те отдат някъде. Ей го е. Как се палеше запалка? С Ел. Айде, да лягаме. Трябва да светиме Съм бързо. яден и нямам и кръв. Съм и гладен. А, не ти рекордаш ли? Да. О, не, аз съм камера шей. Една пръчка не ми стига. Алексейка, искаш да влезнем... А, има канибали при теб. Да, знам. Идвам. И при мен, Ще живееш? има, и при мен има. И гонат тая русата мадама. Олеле, олеле, олеле. Би гени. Но вие тук ли сте? Не. Не. О, За храна. Аз съм в ъгъла на къщата вътре на втория етаж, просто си седа в ъгъла. Те са много, аз ги чувам навсякъде. Беше Алексейка, ще под къщата, да. ще хода и помогна. Добре, аз ще направя. Те се бият с... Май ще убият то нашия. Аз чувам просто колко много се бият. Добре, можеш ли да излезна, че да се вбиеш с тях? Не. Добре, аре. А близо ли си? Ми, горе-долу. Ако умра, какво Тичам. правим? Ами, добре, О, там много бърз! с мачетата го би. Маля, това ми е ба майка. Така. Умря единия и втория. Къде са другите? Аз видях трима поне. Идвам, аз съм на брега, долу на ръката съм. Аз май се справих, човека, ама откъде влизат? Шибаните копеленца, тук капана просто са го тия направили капани на просто нищо. ги... Не, тия капани просто дайте ги максаме, те са малко безполезни. Аре, дай ги тия пръчки и ще ги... Пак ли бе, пате? Прибирайте се вътре. Алексей, ела вътре. Отворя съм ти. Аз видя. Те ще ги Паднали къщата. пиха вратата. Аз искам да ги биеме, защото иначе чупат къщата, брат. При количката. Хора, моля му вземем лампата от главата. Не. Аре, спиме. Трябва да си ребилдаме вратата. Трябва да заградим цялата база. Да. Това с тия пръчки Някой не е спи. безумно. Преди много работеше това с пръчките, брат. Направо не можеха да влезат при нас. Нямаше начин да влезат при нас. Да, ако ме цепиме дърва и да махаме тия дупки. Какво това е? Някаква голяма брадва взех аз. Изядох някакво Да, това е светлина. голямата брадва, да. Тая брадва цепи по-хубаво дървета. Къде я видяхте тая брадва?
Ето В човека А, да. Аз ще сейвна тук. и аз ще се идва. До нас Идвам. има нещо на скалата. Ключката ни пада надолу. Да. А, добре. Ще рати. О, въженци. Да, тук има пещера. О, това ли е point of interest? Ай. Ето опич. Нали в Как пещерата ще слезнаме? дадем? Как слезнаме? Дропнат се просто, ама то опич трябва да го обвържеме да падне и аз чупите там въже нещо да го резнете. Какво? Как? Кой? Добре. Ето, да, ето опич. Той има флашлайта в него. И как дропна ти? Да, ще умра ако дропна. Ами, Айде. слайдвай се по и са от него ще вземете флашлайт. Ого, и това ли вече ми е лътъл? Как Да. се взима този флашлайт? Как се пуска? С Ако искаш лъ. А, ама не работи при мен, май. ми работи, Не. ама слабо, защото е ден. Да. Къде е тази пещера? Няма пещера, това е пич само. Аха. Ме да се качваме. Сърна. И... успях. Не умрява, бе. До мене. Стой. Тук е другия канибал. И вдясно има един. Край. Ау, цели ми скопия. Той си взе съотборничето. Помощ! Репя хапчета. Не мога да съм. Той си взе мъртвия там съотборник. Пазец. Пазец. Големия. Малей, той просто ме съсипа. Край, аз умрях. Идвам да пия мец. Стрелям в главата. Браво. Този му е умрял. Не умрял. Не съм умрял. Не свършиха ми стрелите, бе, рева. Вау, как свети това. Кое? Колата. А можеш ли да ме навигираш, като нямам да гледам назад нищо? Да ми кажеш как е. Стой. Давай. Леко наляво. Как ти обясня? Да. Давай сега назад. Стоп. Леко наляво. Добре, файн си. Чай се махна. Давай. Още малко можеш. Ето. Айде, готово. Аре да спим. Ай. Виждам. Добре се движим. Бе, Пак ли бе? чайте. Ау! Още влиза. Кой ме наби? За нея некъде отзад, бе. Той е отзад. Той е с такой с копия, педарас. Той си открадна от нашите. Чувам от някъде други стъпки обаче. Давайте да пробваме да спим. Не. Падаме на втория етаж, бе. На втория етаж. А да? Ето тук. No. Репя хапчета. Маняк. Аре умри. Не би така. А. Да, Опа.
умря. Не. Просто аз... Тръгнах малко да бия Не по бе, пода човек, и... къщата бе, спрете. М. Моля, моля. Това ти е бързите, май. Майко! Остава тук, бе. Как точно без врата? Не, аз съм дет. Да. Ох. Аз ще го ревайвна. Аз го ревайвам. Ей, Още ли има? не, Алексейката му наръга. То medicine fix, като ми даде. Ау. Мятах още един същ. Яй, не те видях. Аз май ще умра. Стоите, пия медицина. Аз ще ревайвам. Чиги. И часовници имам. Чай да намеря къде са ми часовниците, защото не ги намирам в момента. А, ето, почвам. 3, 4, 5, Браво, бе. 6, 7. Аз правя бомби и после Батерии. ти са като легнеш, за батерии няма место, като легнеш с коцето мога да направим един тежък инвентар. Добре. А гринейт трябва ли, бе? Пази си и гранидовете ще трябват. Добре. Какво друго му ти дам? Нищо. Арчел. Имам при моята приятелка. Тя взе някакъв камък рандъм ли и го остави пред мен. Тя просто взе камък пред мен, хвана го и ми го стави в краката и направи онзи звук, дет прави като ми носи подаръци. Подари ми камък, маниачката. Аз отивам да си лягам и не мисля, че ще мога да заспя след тия всичките нападения, които преживяхме. Да, но игричката много се прибява. Просто... Какво беше това днеска, не знам.